Най-после стана, като влезе в между 78 са били майчи кандидати, ако не се лъжи, или 80 някъде. Около 80 са били. Някъде. Да. След като влезе в тия последни 9, предпоследни 9, айде така да кажа, не си ли каза, пробихме, сега от тук нататък вратите се отварят? Ами това беше голям успех, че пробихме тогава, да, но по-скоро това ни амбицира за следващите филми. Определено помагаше този успех, отвори някакви врати, но всеки от нас гледа напред и си мисли за новите филми и се надяваме да се вика това да не ни е лимита девятка. Гледаме и по-нататък. И с съдилището гледахме по-нататък и с новия филм гледаме по-нататък. Иначе няма смисъл да ги правим, ако се целиме ниско. Добре, да, имам чувство, че като че ли вместо е нормалното такъв един огромен успех сам по себе си, нали, все пак за публиката да кажем, годината е 2008-2009, светът е голям, това е филм, за който отива между последните 9. Това не би ли трябвало да отвори много широко вратите за сериозни, оттам нататък, сериозно финансиране, сериозни продукции? Финансиране за източноевропейски филм, по принцип, и в девятката, и в петицата, пак е трудно, пак е сложно. Определено не мога да си крива душата, че определено не беше по-лесно след това, със сигурност. И за българско, и най-вече за международно финансиране. Съдилището беше копродукция между 4 държави. Сега този нискобюджетния посоки отново с лекота си стана копродукция между 3 държави. Германия и Македония се включиха. Плюс Евроимаш. Определено това помага, като си постигнал нещо. Но лице ви каза, се вярвам, че най-добрите филми, мои и наши, предстоят. Имам работа с теб. Да ти помогна. Какво, сирене ли ще правиш? Сирене, кайма, каквото дойде. Ти знаеш какво имам предвид. Запомни, прекарваш през границата. Нелегално. Не спасяваш никого. Съдилището не е ли в някаква степен и така елемент на конюнктурност, защото става дума за бежанците, за човек няма как да не се съобразява, евентуално да може да го продаде? Ами, въпросът, който ни задаваха непрекъснато в щатите, вие как предвидихте това с бежанците? Защото този филм отне 5 години да се прави. Че ние го заснехме 2 години преди да стане. 2 години преди бежанците, изобщо да се говори, ние го заснехме филма. Така че по-скоро ние изпреварихме много нещата, защото съдилището беше на основата на едни документални филми, които снимах в района на Ивайловград, още 2002, 2003, 2004. И още тогава си имаше канал G, всеки ден се минаваше границата, аз съм си говорил с такива хора, така че това си го имаше и то залегна в сюжета на филма. Просто никой от нас не беше очаквал, че в такъв мащаб ще се случи всичко това. Факт е, че по време на кампанията ние го използвахме това нещо, защото то се случваше в този момент. Но в момента, в който го започвахме този филм, никой хабес нямаше да представа за това. Ние 5 години отне, което беше добре, света е голям отне 8 години за финансиране. И това е добре в кавички, очевидно. Не смисъл, подобрят му се нещата. И подобрят му се от гледна точка на това, че точно ме писна ми това ужасно очакване и затова този последния филм Посоки го замислихме като ефтин филм, като нискобюджетен филм. Таксиметърджийски. Да. Точно с идеята да не чакаме много и тук се справихме за по-малко от 2 години. От на идеята до вече в момента монтиране. Следващия за 1 година. Точно защото е ефтин, малко пари стои. А по каква причина е с тия кански срокове? Ами такива са сроковете. Търсиш един копродуцент, Заради пари, втори, той кандидатства пред своя фонд, па се чака там, след това се кандидатства на друго място. И света голям и съдилището имаха финансиране от сумати фондове и всичко това е европейски, от различни държави, включително и Евроимаш, който е фонда към Съвета на Европа. Всичко това е с
свързано с срокове, подаване, месеци чакане на резултати. Аз четох някъде, че света е голям, в 93 страни се е продал. Така е. И това не е ли някакви пари? Не, там... Питай колко пари спечели. Именно, това ми е интимната мисъл. Не, абсолютно никакви пари, защото няма европейски филм, освен да речеме на Люк Бесон филмите, които да водят до печалба. Просто има един клон, на който има, образно казано, много маймуни. От човека, който отива зрителя, да речеме, в Колумбия, защото света е голям и в Колумбия беше, плаща си пари и влиза в киносалона, оттам насетне собственика на киносалона прибира огромен процент, след това колумбийския дистрибутор прибира огромен процент, след това световния дистрибутор, ако нещо стигне до него и той прибира. Ако тръгне нещо да идва към продуцента, има парите, които трябва да се връщат на Евроимаш, на Европейския фонд към Съвета на Европа. Така че реално до продуцента и режисьора в европейски филм нищичко не достига. Това е реалността. Но така е в Европа. Така европейската киноиндустрия работи на този принцип. Асене, случайно или не, но най-големите хитове в шоу-бизнеса стават най-големите простоти. Или по-скоро обратно. Много често е така. Най-голямата простотия става най-големия хит. Да. Как е? Ето, дори да се направим на актуална и злободневна его и Фики Стораро с него е на английски или до парата на Гери Никол. Как си обясняваш? Това по целия свят е така, това не е само в България, ти знаеш. Сега като го казах Ивана, аз сетих за Black Sabbath и тяхното парче Paranoid. Като четах биографията на Ози Осборн, той пише, че когато се написали това парче, толкова ги било срам. Защото е така простотия неземна, че въобще не са искали да го вкарат в албума. И това става най-големият хит на групата за всички времена. Просто хората, как да кажа, публиката, масовата публика предпочита лесно смилаеми неща. Елементарни неща, които обслужват техния вкус, а не неща, които ги възпитават или се опитват да им налагат някакъв по-висок вкус. И това е масово в изкуството въобще. Много по-трудно, знаеш, хората отиват да гледат опера или класически концерти или нещо такова. Но точно и затова разликата от билетите на чалга представленията в театъра и в операта е около 15-20 пъти. И така трябва да бъде. У нас... Навсякъде е така. Навсякъде има такива, обслужване на долни вкусове. Но това ние си го избираме. Ние, хората на изкуството, избираме как искаме да се пласираме в това пространство и как да останем въобще. Аз бих добавил, че в последните години, според мен, последните десетилетия има и девалвации на масовия вкус. То винаги е било така, то не е... Не, има еволюция. Аз, както в света, така и в България, примерно за последните 20-25 години смея да твърдя, че нивото и на образованост, и на обща култура в България рязко пада надолу. Попаднахте на това изследване, което беше излезе преди няколко дена, че в момента всеки втори ученик в България на 15 години е функционално неграмотен. Не знае, чете и не знае за какво става дума. Не може да го разбере, което е логично при положение, че кой да ги обучава тия деца, при положение, че огромният процент учители работят за 640 лева заплата. И в момента официалната статистика е, че 55% от сегашните учители в училищата подлежат на пенсиониране в следващите 3 години. Тоест, застаряваща, нископлатена, непрестижна професия учителстването. След 3 години, когато и тези хора се пенсионират, какво се случва? Кой ще учи децата, не е ясно. Оттам насетне образованост, хората докарани до една 42% официалната статистика под прага на бедността в България. Хора, които се чудят как да оцелеят и как да си платят парното, много трудно можеш да ги накараш да четат Достоевски или да гледат някакви невероятни постановки или да слушат страхотна музика. Едно бедно население, малко или много то се обръща към подобни жанрове и стилове, които са по-ниски, по-примитивни.
Тоест, смятам, че това не е и така, не е било винаги така и че има една прогресия към по-лошо. И да, има един своеобразен феномен, наречен Слави Трифонов. Не знам какво мислите за шоумена. Аз не го гледам, но шапка му свалям на този човек. Абсолютно. Не сме близки, не сме приятели с него, но това, че той успява толкова години да се задържи на екран всяка вечер, това, че успява да повлече след себе си такава маса от хора, визирам референдума, който направи. Това е, достойно за уважение. Аз имах преди, че по-бързо продаде стадиона от Мадона. Да, абсолютно. Да, това е феномен. Наистина не го разбирам. Но ето виж, просто има хора с различни вкусове. Не мога да кажа, че неговите неща са лоши, защото аз не ги знам. Някои неща знам, някои ми харесват, други не ми харесват. Но той много разбира този занаят. Много го разбира.